стрета на всички, които гледате това видео. Не съм, мале, просто нямам думи. Легаме да спим и вижте сега какво намерихме. Просто аз си ходя и искам да намеря хубава пещера за епизода. Ходя си и изведнъж намирам една. Точно в селото. И решавам да използвам. Само да ми бъгника. Отивам си аз. Оглеждаме хубаво. Тогава намирам нещо спаунър. Добре, айде. Топ първите няколко букви вече бяха издадени. Спаунър намерих. И бях хайпнат. Защото още съм проверил честовете. Беше скелетън спаунър. И бях доста хайпнат. Обаче с седни сили аз успях да го ограда с толчове на половин сърце. Когато се връщах, нещо ме уби. Сега видим дали нещата са ми се запазили или всичко е отишло в лявица. Имах доста кои неща. Ето ги. Ето спаунера. Сега време. Yes, бебе! Уху! Добре. 2 кол. 4 диаманта, бебе. Efficiency 2, yes. 12 лапис. Wow, so good. И beetroot seeds. Ще само това ще вземем. Кокалит. Окей. Супер. Сега няма да ми се ходи. Няма да ни се налага да ходим чак толкова за мини. По-скоро за айрон. Ние имаме половин армор, така че просто ще си изкопаем малко. Нямаме обаче никакви торчове в момента. Да. Ще се върна. Добре, това е толкова so hype, в смисъл. Това е много як сид. Varks World. Просто ме яко. Жестоко. Просто 4 диаманта. Това е брутално. Аз какво мога да направя с 4? Обаче сега какво мога да използвам? Черна овца. Воу. Пещера още една. Да, гръмна ме крипър. Моле. Черна овца до него. Супер е. Това е мега яко. И хора, мисля, че доста добре се развиваме. Това е епизод 2, нали? Да. Вече имаме диамантна кирка, стига да се върнем. Хубаво, живи и здрави. Не, мрази го това. Само не ми кажа, че всичко ще е на ново. Ако е ново, няма да такова епизода. Това блокче е ужасно. Мразя го, никога повече няма хора под това. Просто мисля, че това беше последния път, който ходя в селото. Моля те, кажи ми. Yes! У мен си е всичко. Само че къде... What the fuck? Точно на блокче. Чай да минем отстранението и блокче. Значи шком бързо. Да избегнем бъга. Това не мисля чак толкова добра идея. Их толкова много айрен имаше там просто. Жалко, че мисля, че за последен път ходим там обаче. Добре. Преди всичко обаче имаме дървото. Имаме камъните. Мисля, че е време да се направим хубава къща. Тя не е нужно да е голяма, просто колкото да побира малко честове. Добре, това ще са основите на нашата къща.
Като пак казвам, няма да бъде особено голяма. Понеже аз не обичам чак толкова големи строежи. Аз, примерно, не ме разбирате погрешно, аз много обичам да строя в Майнкрафт. Просто... Паркур. Монстър. А, не. Това не трябва да има. Ние два меча. И ето, ще го изразходваме. Не, че двата ми трябват. Даже ама толкова ми трябват. Окей, хвана. Добре, ще го хвана. Окей. Окей. Хоп. И хоп. Айде. Това са 3 блока. Добре. Ще направим пак така тук. 3 блока. 1, 2, 3. Опа. Едно блок ще трябва да е по-високо. Не. Гледай го, значи. Има проблем. Нямам никакъв проблем. Добре. Добре. Това на колко? 1, 2. Добре, ето тук. И тук ще е моята врата. Тук ще сложа ето така. Това всичкото вече го правим на дъски. Просто има толкова so much дъски. Не мисля, че би трябвало да ми свършат скоро. Това ще има малка грешка. Добре. Оп. Окей. Да, мисля, че така ще се получи. Окей. Ще трябва един крафтинг тейл, не че нямам 1000, ма така се налага в момента. Ако бях тиснал бутушите, мисля, че щях да си щупа таблета. Защото снимам на таблет. Не биваше да обрадва цялото на необработено дърво. Нямам. Да, така. Айде, бе. Това е много досадно. Дали ще го направя извън кадър това, защото това е so much досадно. Добре. Като за край на епизода почваме къщата, окей. Ще я направя по-крива извън кадър, защото това е мега досадно. За края на епизода ще направим така. Влизаме тук. Къде са диамантите? О, супер. Правим така. Оп. О, супер. Първата диамантена кирка в нашето оцеляване. Супер. Добре. Очевидно. Имаме кол вече. Имаме и стойки една стрела. Сериозно ли? Айде, бе. И тук е едно желязо. И това ще е всичко за този епизод, хора. И чао! Ще се видим